Министърът на младежта и спорта Красен Кралев връчи почетни плакети на българските състезатели от националният отбор и треньорът им Димитър Тодоранов, които спечелиха медали на 25-то световно първенство по шотокан карате до в Унгария. Сред наградените каратеки е и кюстендирецът Веселин Димитров, спечелил сребърен медал в отборната надпревара на комите при мъжете. Беше много вълнуващо и голяма признателност и чест министърът е награди. Награждането беше вчера в Министерството на младежта и спорта. Лично той ни награди с плакети, мен и моите съотборници, за медалите, които взехме от световното първенство по шотокан в Егер, Унгария. Много съм щастлив, че се обръща внимание на спорта. На срещата в Министерството на младежта и спорта Красен Кралев също получи почетен плакет от председателят на Българската федерация по шотокан карате до Александър Славков с благодарност за подкрепата, която оказва на българският спорт. Според Веселин Димитров, полученото признание задължава българските каратеки да покажат още по-високо ниво в следващите състезания. Ако искаме отново да бъдем наградени и да бъдем признати, трябва да вървим само напред. Да печелим медали от големите състезания, да тренираме силно и постоянно. При тебе как върви подготовката за следващото голямо състезание? Следващото голямо състезание ще е чак до година, но подготовката върви. Сега наблягаме повече на физическата подготовка, за да може до година да сме в топ форма. На световното първенство в Унгария българските национали завършиха с един златен, 6 сребърни и 4 бронзови медала в индивидуалните дисциплини, а в отборните взеха едно златно и 2 сребърни отличия. Сега подготовката на Веселин Димитров и неговите съотборници от националният отбор е насочена към следващата година, когато предстоят участия на европейското и световно първенство. Домакини на шампионатите са Полша и Молдова.